През миналата година поставихме началото на Divino Taste, първия форум на българското вино. Днес, една година по-късно, Divino Taste отново отваря врати към голямото разнообразие от сортове и стилове. По време на изложението ще имате възможност да дегустирате над 300 вина, ще можете да се срещнете и разговаряте с хората, които създават идентичността на българското вино. Заповядайте на 17 и 18 ноември в Централния военен клуб в София.